вагони. 1, 2, 3. I love you. Вие играете трагедии в момента и ни кажете в момента. Нека ти въртат вагони. Вие играете трагедии в момента и ни кажете в момента. Нека ти въртат вагони. Какво да правим? Какво да правим? Сега репетирам. Как ти тези качите на едно место, как ти човече едно дело, действие, как ти един цяло обществена. Сега репетирам. Как ти тези качите на едно место, как ти човече едно дело, действие, как ти един цяло обществена. Сега репетирам. Знаете какво знаете? Нека ти въртат вагони. Нека ти въртат вагони. Нищо не гледа. Нищо, ама нищо. Нищо, ама нищо. Леле, леле. Леле, леле. Той си прави къде? Вие си прави какво? Къде да ме ръка представа? Какво стане стане? Той си прави къде? Вие си прави какво? Къде да ме ръка представа? Нека ти въртат вагони. Какво стане стане? Айде, ще кажа най-то му разпределие, какво се гледа това, аз не мога да направя. Ти че гледа преди премиера. И вие тук, ако се гледате нищо, се модите направо. Нека ти въртат вагони. Нето да сте живи, да. Е, това толкова смешно. Ако се гледате, ще се самоубие.